the level. He has seen in the vice infection studio. Ти колко време, като си ми не срещал с авто и си си разбил корабъл, се оправишувам, вън напред си спашлим, село финансово на намбо успило в търковина, кога гледамо, гледамо, да ни назе не, ампак дараха купона. Масика си ширин. Топут, да би шел никам, доста се рожилим, па да би раха шован. Ка зара не морам, ка се не преморам, амба купо прага, па му шо. Масико ка позна, от колего, колегиц, осе живо. Пак не морам, ше и не, бомба. Наре, какво ми бе? Кай си преди? Кай си преди? А, па истам велик колесар. Велик. Спорт, я. Разни колесар. Ме сме в Фаниколо, Фочи, Фани Куме, па Фани представе, па диск за воне. Я. Алта си риса. Я, па риса съм я. Авто. Съм арах авто. Зарова пише, спите ли се, обучувам рисане и обучувам авто. Да ти имам. Те би потребувал физиотерапия, да биш лахко спет рисал. Я, физиотерапия, да бам лахко мико ръке, па да бам лахко ходу, па усе то, рез мишам па оледо, иди какова е тежка възковерене, не? Супер. А се беш кае мами ти захвалу, ако так леко скърби за тебе? Мами, хваля ти, да си ми помагала, па да си ми решила живеление, да съм ти ще жил. Хвала тебе, па хвала, опа на небо се николи си отдирал, тебе кае такива, кае би пусто рушала съм. Разе мама. Лепо. Пасте мам парене.